Няколко важни признака, че вашето вътрешно спокойствие е нарушено. Останете до края на това видео, за да разберете кой е най-важният признак и да потърсите специализирана помощ. И така, имате чести болки в различни части на тялото, може да бъде в областта на кръста, в областта на раменете, в областта на тила, областта на главата особено. Ако това периодично се повтаря, със сигурност тук става въпрос за хроничност и за прегаряне от работа и от стрес. Втори признак, по който може да познаете, че имате нужда от почивка, това е, че често се ядосвате за дребни неща, избухвате емоционално, след това може би съжалявате, просто вашата авторегулация не е на достатъчно високо ниво, което означава, че сте пренапрегнати, което означава, че вентилът ви отдавна не е бил изпускан и по този начин сте акумулирали много негативна енергия. Освен това, имате негативни мисли за бъдещето. Това също е един индикатор, че е необходимо да се замислите и да проверите дали не сте в бърнаут, вътрешно прегаряне. Естествено, негативните мисли за бъдещето са свързани и с много други симптоми. Освен това, стигнахме до признак номер 4. Това е естествено ролята на съня в нашия живот. Ако не успявате да заспивате вечер, ако имате напрежение в гърдите, ако дълго време не може да заспите, след това се пробуждате през нощта, изпитвате неспокойство, това също е знак, че трябва да си обърнете внимание не само на физическо ниво, но и на емоционално и ментално ниво. И петият признак, който със сигурност вече е знак, индикатор, че е необходимо да потърсите специализирана помощ, това е, че изпитвате тревожност, постоянна тревожност, постоянно напрежение. Не умеете да се отпускате, не умеете да правите пауза. Дори когато правите пауза, вие сте тревожни и неспокойни. Ако този симптом е силно изразен при вас, не се колебайте да потърсите помощ. Обърнете се за лични консултации към мен. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.